Добър вечер. 17 декември 2013 година, 8 часа, половин час, малко по-късно от нормалното време, но повярвайте ми, струваше си да изчакаме. Днес е последното предаване за годината и живот и здраве. До година ще продължим. За 10 предавания направихме опит да бъдем интересни и полезни. Поне според данните, а броячите обикновено не лъжат, до някъде сме успели. Затова след нова година ще се постараем да изчистим грешките, неразбориите, провалите, доколко ги е имало според някой. По-важното е, че положителното е повече от отрицателното. Тази вечер, директно в ефир, ще срещнем единият властови център в Стара Загора с активни членове на фейс-групата «Истината за Стара Загора». Кмет и председател на Общински съвет ще отговарят на въпроси. Тук, директно в ефир, без възможност за рязане, както е при запис. И двамата са предупредени, че ще бягаме от политиката и ще търсим отговори, пояснения, грешки и грешници, независимо дали ще им хареса на тях двамата или не. Все пак те знаят, че хванеш ли си на корото, не пищиш, когато те щипят. Искахме да успеем да получим отговори на въпроси не само от кмет и община. Но за 10 предавания не успяхме да убедим другия властови център да дойде в предаването. Надявам се, че след нова година ще променят позициите си, най-малко защото идват избори, а молбите, отправени от немалкото противници да се провалим с гръб и трясък, явно са останали нечути. За повечето от тях ми е ясно защо. Господ не чува молбите на социалистите. За останалите би трябвало вече да се разбрали, че трудно се играе срещу човек, който се забавлява в битките. Използвам случая да съобщя, че след като определени политически и НПО групи се опитват да ме етикират като финансово подплатен от Недялко Недялко, бившия областен управител, надявам се бастианците, нека така условно да ги наричам, да вземат наистина да ми отпуснат 30-40 хиляди лева. Иначе ще направя отворена оферта към всички партии с сериозен опит от годините как се купуват гласове и медии. Поименно от екран ще ги подканя да сложат офертите си в непрозрачни кафяви пликове формат А4 и да ги сложат в тъмна доба на площад Съединение Пловдив, паметника, третата плочка от север. И тогава ще има пей сърце за едните и плачи земю за другите. Така че, вместо да се опитвате да ми пришивате бастички, вземете, помислете как по-бързо и качествено да отброите правилната оферта. Не забравяйте, има такива, които се продават евтино, но аз съм скъпичък. За сметка на това пък върша работа. До тогава ще призова, обаче, разните десни, които са се насипали някъде въгъла на заралийската политика, да вземат и да се определят кой отбор ще играят следващата година. Екранът в предаването ще е отворен за всеки, който се счита за достатъчно кадърен, смел и готов да седне срещу мен и да отговори на въпросите ми. Нека започнем още тази вечер с призив към партиите от тъй наречения реформаторски блок, наследници според твърденията им на демократичните идеали на СДС, към ВМРО, земеделците, социал-демократите, патриоти от близо и далеч. Нека тези партии да изкажат своето виждане, било тук в предаването, било в друга медия, но да видим какво е отношението им към изконната ценност на демокрацията, такава каквато я искахме 1990 година, а именно мнението им за агентите на държавна сигурност, доносниците, слугинажа на мракобесната репресивна машина на комунизма. Че иначе малко странно почва да изглежда да си пишеш демократ, а пък да се измъкваш на прибежки и препълзявания от, примерно казва се, Биляна. Затова, мили мои демократи, реформирани или не, македонизирани или не, патриотизирани или не, дайте да ви видим идеалите. Нека да знаем на кой бряг сте. Иначе пак ще псуваме БСП, ДПС, ГЕРБ, докато вие търсите причината за поредния си изборен крах. Защото БСП, ДПС, ГЕРБ, те са ни ясни.
нищо ново няма да ни предложите. Защото така е по-добре. Вие сте тези, които ще се наложи да водите битка. Затова днес отправям обща покана към всички. Крайносини, полусини, пембени, розови, соросоиди, бареколюбци, басти, патриоти. Елате да ви чуем. Защото после ще се чудите, че не сме ви разбрали. Вече е ясно. Пари няма. Така че следващите избори ще е война. Мътна и кървава. В която ще се изправите срещу мастодонти, които имат зад гърба си държавни субсидии, опитни и скъпи пиар агенции, обиграни хватки. И това, което остава, е да ни накарате да ви повярваме. А за това се искат идеали и дупе. Елате и ни докажете, че имате и двете. След рекламите, председател на Общинския съвет Емил Христов и кмета Живко Тодоров. Оцеляхме в кризи, преодоляхме девалвации, избегнахме катастрофи. Това, което ни уби, ни направи по-силни. Дедов имоти – успех, гарантиран от труд и опит. Добър вечер, уважаеми зрители! Аз съм Йордан Йорданов и вие сте с минутите на администраторът. Както каза преди малко моят колега, в 10 предавания направихме опит да бъдем полезни за града, който обичаме. Да търсим отговори и решения, които дразнят и притесняват старозагорци. Опитахме се да бъдем настоятелни в търсенето на отговори, канехме експерти, чухме мнения. Допуснахме много грешки от неопитност, търсихме отговорите, но искахме решенията веднага. Научихме информация, която иначе не получавахме. Искаме се да вярвам, че сме направили една малка крачка към идеала, хората да търсят отговори и отговорност от тези, които са избрали да ги водят. А грешките постепенно ще изчезнат. По-важно е, че ги има желанието и настоятелността. Благодаря ви. Така. Благодаря, Йордане. Уважаеми зрители, тази вечер при нас директно на гости, изправени срещу разярените лъвове от Истината за Стара Загора, са кметът Живко Тодоров и председателят на Общинският съвет, господин Емил Христов. Както ви казах, двамата са готови за въпросите. Надяваме се, че, нали, както усмихнати влязоха, така усмихнати ще си излезат, но въпросите няма ги щадим. И веднага ги започваме. Господа, днес една политическа сила даде пресконференция, на която директно ви обвини, че фалирате общината. Директно каза, кмета е какво каза, човек, който така си говори, взима заеми, 12 кредита, общината е фалирала. Въобще чухме неща, които честно казвам на мен ми изправиха косите. А вие, господин кмете, преди един месец тук казахте, че финансово е добре. Кво става? Това се очудвам от днешната пресконференция, която са дали общински съветници. И по-скоро един общински съветник, но това не отговаря нито на истината, нито се доближава дори до нея. Защото от началото на мандата, който сега върви, са направени два проекта с кредитен ресурс. И това е проекта по фонд Козлодуй, където 50% от сумата, която е необходима за реализацията, е с кредит. Той е около 900 000 лева. Като той се връща при преференциални условия. Това е част от програмата по фонд Козлодуй. Така работят всички общини в страната, които са всичките 6-те големи общини, защото те работят с 50% по този фонд кредитен ресурс. Оттам нататък следващия проект, това е за пазара,
който е по фонд, по фонд Джесика. Точно това споменам днес. Да, и по който фонд работят отново всички големи общини в страната и в момента реализират проекти. Какъв е казуса с фонд Джесика? Той ще се връща до 2025 година, като в момента знаете, че наемните цени на пазара са повишени в резултат на подобряване на качеството, което е за хората там. И с това повишаване ще се изплати реално кредита. Тоест, това не натоварва допълнително бюджета, защото е осигурен новия приход, от където ще се връща този заем. Други заеми община Стара Загора няма, като ще подчертая, че ние взимаме от фонд ФЛАГ кредит, който се е за изпълнението на всички проекти, които общината реализира. Този фонд ФЛАГ финансира първоначално проектите, докато бъдат приключени, след което управляващият орган на съответната програма, било регионално развитие, околна среда и всички останали, възстановяват средствата и ние ги връщаме обратно в този фонд. Така работят всички общини в България, защото общината няма как да има свежи пари през оборотни, така да се каже, през годината, но това не е кредит на практика, защото когато бъде изпълнен един проект както трябва, в края на проекта тези пари се връщат и се погасява. Тоест, това са едни краткосрочни, така да се каже, оборотни пари, които се въртят чрез този фонд, за да може да реализираме проекти. И да ме споменахте за три. Напротив, искам да подчертая, че в началото на мандата заварихме общината с около 6 милиона задължения, които са по стари кредити, още по времето на кмета Желев. Имаше взети, знаете, кредит и облигационен заем, който беше с падеж, който се падна в сегашния мандат. Просто ние сега връщаме стари задължения. Освен това, имаше неразплатени ангажименти на общината в края на годината, когато аз поех общината, които бяха в размер на близо около 2 милиона. И в момента още плащаме стари проекти, които не са платени тогава, и финансови санкции, които бяха наложени по стари проекти. Така че може да се каже, че в момента общината има доста по-малко кредити, отколкото когато я заварихме. Така че се учудвам на тази информация, може би от недоразбиране как работят европейските проекти, защото знаете, че... Човека, който е казал, дай малко би трябвало да не разбира как работят европейските проекти. Ами явно не разбира, защото знаете, че ни губиха 1,5 милиона по въпросния проект. И за това ще поговорим. Господин Христов, има доста обвинения към ръководството на Общинския съвет, най-вече във ваше лице, че отказвате да работите с всички представители, които са в Общинския съвет. Обвиниха ви в, да прочета, непрозрачност, интересчийство, финансови интереси. Въобще, нашите общинари, които сме ги виждали на снимки и повече, които не ги разпознаваме и на улиците, те умеят ли да бягат от партийните и лични амбиции в името на града? Или деца вика, вие наистина сте, били сте полковник, все пак би трябвало да сте авторитарен тип, но все пак, защо не успявате да работите с всички? Благодаря за въпроса. Давам и още веднъж възможност да подчертая разликата между Общински съвет Стара Загора, Народно събрание и някои общински съвети в други градове. С едно съвсем малко изключение, и то от въпросната политическа сила, твърдя, че през изминалите 2 години в Общински съвет Стара Загора не е имало конфликти, не е имало грозни сцени, не е имало обиди, не е имало ситуации, които да ни карат да се срамуваме от нашата работа в Общински съвет. Независимо от това, че всеки един от нас защитава своите виждания, че групите защитават своите виждания, включително и опозицията, до този момент ние сме спазвали добрия тон. И аз се надявам, че това нещо ще продължи до края на мандата на този общински съвет, защото искаме да сложим едно ново начало. Мисля, че вече успяваме. Искаме да покажем на гражданите едно спокойствие в управлението на Стара Загора в този мандат. Що се отнася до обвинението, с кого мога да работя и с кого не, и интересчийство, за пръв път чувам за интересчийство в ръководството на Общински съвет. Когато някой употребява подобни силни изрази, все пак трябва да има някакви доказателства. Нямам никакви проблеми в комуникацията с нито една политическа група, с изключение. Да, трябва да го кажа, но това е изключение.
Общото правило е, че ние се разбираме, разговаряме. Много от споровете действително остават зад кадър, те не са по време на заседанията, но това не ни дава основание да кажем, че Общинският съвет е нещо, което не трябва да се показва пред хората. Интересен въпрос има господин Сяров, който изключително много се обсъжда във фейс групите. Господин Сяров, моля ви да представите въпроса, който сме го коментирали толкова пъти. Моя въпрос е свързан с екологията, в частност с законни и незаконни сметища. Като говоря за незаконни сметища, искам да акцентирам върху такова, което се намира от западна страна на квартал Лозенец и от източна страна на квартал Тричутюра Север. Това е дерето по протежение на блок 22. Там от дълги години има създадени по-скоро няколко такива нерегламентирани и нещата са извън контрол в смисъл, че лятото нещата, буклуците, да ги наречем в истинския смисъл на думата, дразнят не само жителите на квартал Тричучура Север, а вероятно дразнят и хората, които идват извън града ни. Надявам се наистина, когато част от управлението на общината е минавало там, е забелязало тези буклуци и конкретният ми въпрос е, редно ли е да съществуват, и ако наистина успеят да бъдат потушени тези депа за събиране на такива буклуци, може ли и има ли възможност да се ликвидират и никога повече да не се получават такива неща? Другият въпрос е свързан с Мандра Баир и с случая и с депото за преработка на отпадъци в Ракитница. Сега, доколкото знаем ние, че там трябва и предстои да се изгражда такова депо. Срока за изпълнение или по-скоро за стартиране на такова депо, мисля, че беше изтекал и ако е така, дали общината плаща някакви неустойки заради това, че не е стартиран този проект? Благодаря за въпроса. На първия въпрос, който господин Сяров зададе, прав е, това се намира точно до блок 22 в Тричучура Север, където от дълги години ромите изхвърлят, които са от квартал Лозенец, изхвърлят нерегламентирано своите отпадъци. Миналата година правихме голямо чистене на този район с фирмата, която поддържаше тогава чистотата и след няколко месеца резултата беше отново същия, защото беше затрупано всичко с ново незаконно сметище. Изходът там е единствено поставяне на камери, защото очевидно там се изхвърля в големи количества и строителни отпадъци с камиони. И аз поемам ангажимент до края на януари месец да монтираме там камери, които да следят, защото няма друг начин по който да санкционираме и да разберат живущите в района, че там има контрол и трябва да бъде всъщност това преодоляно. А също в този срок, до средата на януари дори, там ще почистим целия район, след което се надявам, че с помощта на камерите ще можем, ако не друго, да залавяме нарушителите и впоследствие да ги санкционираме. А когато разберат, че има санкция, само тогава може да има ефект. Иначе ще продължи. Що се отнася до депото, аз следя в вашата фейсбук група, дори общински съветници, на които, честно казано, информацията е грешна. Защото не са се интересували в подробности с законодателството, което е по отношение на управление на отпадъците и което беше прието преди няколко години. Самото законодателство е направено така, че то не насърчава изхвърляне на отпадъците в околната среда. В случая имаме незаконно сметище, което функционира от поне 20 години в момента, което е, знаете, на Мандра Баир. Поради тази причина, че то не отговаря на европейско регламентираните норми, за това всяка една община, която има подобно сметище, плаща отчисления, които всяка година ще нарастат. Самото депо се изгражда по европейски проект. Крайният срок за изграждането на депото е средата на 2015 година. Това, което сме направили ние още от първия ден,
имаше дело по отношение на ОВОС на това депо, оценката за въздействие върху околната среда, което беше решено през 2012 година. След като ОВОС-а беше потвърден от съда, след това имаше други процедури по изработка на ПУП-ове, по промяна на предназначението на земи. В момента чакаме последно от Министерство на земеделието един горски фонд да бъде изключен и да не бъде отредено отстъпено право на строеж, което ще се случи може би до средата на януари месец. Беше проведена и обществена поръчка, която приключи наскоро и имаме избран изпълнител, т.е. март месец очакваме да стартира фактическото изпълнение на депото и да можем да се вместим в сроковете. Но самото законодателство е така направено. В България има реално в Ботевград наскоро изградиха депо, което да отговаря на изискванията, и в почти никоя друга община няма депа, които да отговарят. Просто защото самата програма поради различни причини се забави. В Ямбол, например, няма да може да стартира скоро, защото там имаше екоорганизации, които обжалваха и които всъщност стопираха процеса. В Благоевград е изпан срок. И тук ще има. Не, тук минаха всички обжалвания. Всичко приключи. Да, приключихме. Добър вечер първо. Искам да попитам, в миналогодишния бюджет бяха заложени 100 000 лева за закупуването на кантар. Защо не бе закупен? Защото начина, по който в момента поставяме заплащането на отпадъка, става на вдигнат контейнер, а не на тон. И ще ви кажа защо е по-добре това за хората от Стара Загора. Защото когато е на тон, фирмата, която извозва отпадъците, има интерес да вози колкото се може повече отпадък на сметището, което е във вреда на общината. Защото колкото повече отпадък отива на сметището, толкова повече отчисления ще платим после ние на Министерство на околната среда и водите. Няма да ви казвам практики от други общини, в които се пълнят камионите с камъни, с букут, всичко, което има по някакъв начин да попадне в тях, за да може само и само да тежи повече и да плаща общината. Освен това, на тон, общината не може да се направи предварителна сметка колко ще плати тази година за сметта, защото те отпадъците варират от до. Когато е навдигната кофа и се създаде конкуренция, каквато е в момента в общината, сме пуснали по най-ниска цена да бъде избрана фирмата, който даде най-ниска цена за вдигане на кофа, той ще спечели обществената поръчка. Това означава, че имаме, например, в Стара Загора 10 000 кофи по 2 лева примерна цена. Това означава, че имаме фиксирана цена на услугата, която няма да се променя през следващите години. Ще си разреша да включа господин Христов тук. Една стъпка напред, ако разрешите, за да можем да допълним нещата. В новото депо, което правим, ще се заплаща за влизането на тон отпадъци. Тоест, искам да кажа на нашите съграждани, че ние имаме интерес да намаляваме депонираните отпадъци и в новото депо. Защото там цените също ще растат. И за това всъщност днес имахме първо заседание на комисията, която разглежда офертите за сепариране, които отново са по най-ниска цена. Защото 2015 година, ако нямаме едновременно депо за отпадъци и сепарираща инсталация, ще трябва да плащаме двоен размер на отчисленията. В същото време вие вдигнахте цените, не данъците и такса бит, при което, нали, това много сериозно. Да, но успяхте да го обясните. Аз смея да твърдя, че няма в момента човек, който може да дойде и да обещае на хората, че ще намали такса смет или някой от данъците, които са в такъв размер. Или този, който го направи, ще срине общината за няколко години. Защото ще ви кажа, че миналата година имахме, през тази 2013 година, имахме повече от милион дефицит в такса смет, което означава, че ние с парите от другите данъци дофинансирахме такса смет, защото размера и в Стара Загора е един от най-низките в страната. Едно и две към три. Обаче в същото време казва, че вие вдигате такса смет Общинския съвет със съгласието на кмета, защото ви трябват 1,5 милиона, с които да използвате да самофинансиращото участие в европейски проект. Точно така. За да изградим депото, имаме около 2 милиона съфинансиране. По канализацията също имаме съфинансиране от общината. Макар и малко, 5% от 40 милионен проект са доста като пари. По същия начин е транспортния проект. Там също общината трябва да участва със собствени средства.
И ако ние не ги осигурим от някъде, ще загубим тези проекти. Защо да не дадем малко повече пари, за да вземем общо 100 милиона да влязат в Стара Загора по тези проекти? И това са много важни неща, които изпуснем ли ги сега, няма никога да се случат. Но гражданите веднага се задават следния въпрос. Добре, вдигат се таксата смет, но не се подобрява събраемостта, чистотата в града. Каква е логиката да дигаме такса смет, когато не получаваме адекватни на среща услуги за това? Качество. Защото наистина тук може би не обяснихме правилно защо се налага вдигането на таксата. Ние намалихме сумата, която се плаща на фирмата за първи път от 98 година. Защото от 98 година насам имаше концесионен договор, който приключи тази година и всяка година сумата, която се заплаща на фирмата, е нараствала. А сега за първи път от 6 милиона и 800 хиляди, което ние наследихме като сума, която се плаща на фирмата, сега се гласува 6 милиона. Тоест ние намалихме 800 хиляди от директно, които щяха да излязат от бюджета на общината, а тези пари, които събираме допълнително, отиват за отчисленията, които се плащат и за мерки по подобряване на околната среда. Всъщност за това, че ние сме в Европейския съюз и сме подписали определени споразумения, сега в момента хората трябва да платят повече, защото изискванията към околната среда стават много по-високи, което изисква определени инвестиции. Като например изграждането на депо за отпадъци, сепариращи инсталации, да не се замърсява въздуха, да се направят такива съоръжения и това е причината за да се вдига такса смет. Няма вдигане на... Извинявам се, да. Във връзка с това, което казахте, че е по-изгодно за общината да буклукът, който се изхвърля отпадъци, да не се измера в тонаж, а на машина, не минаваме ли тук веднага на парадокса, който видяхме колко струва извозването на един камион до Мандрабир, той може да бъде празен, полупразен, да не е пълен, курсът до Мандрабир се зачислява на една определена цена, той може, за фирмата е много по-добре, те да направят примерно днеска 200 курса, отколкото направят 100 курса пълни догоре. Не, всъщност ако до сега се... Затова искам да разгранича концесионния договор от обществената поръчка, която върви сега и договора, който в момента сключихме. Защото по концесионния договор се плаща на кола, на камион, включително има вътре и на каруца. Защото и с каруци се е возил буклука преди това. Да. Като там няма разграфяване за колко тона или пък надигната кофа. Точно. Докато в договора всяка фирма трябва да изчисли колко ще изтрува вдигането на една кофа, в което включва транспортни разходи, горива, всичко. Количество отпадъци, точно така. Които се предвижда да се бъдат изчистени. Да. И там няма да има курсове, както в момента по договора. Само сега ще ви помоля една дама, моя съгражданка от Пловдив, много... Нека да кажем, че това е въпрос, предложение, което тя ще ви зададе и който е много интересен. Ще ви помоля внимателно и двамата да след това да коментирате. Добър вечер. Добър вечер. Майка съм на дете с детска церебрална парализа. В цяла Европа за подобни деца от властите се полагат повишени грижи. Доколкото ми е известно, съществуват няколко европейски програми за общини, които отпускат средства за изграждане на целодневни центрове с специализирани педагози, грижи, което дава възможност съответно на родителите да работят. И така, нали, да се осигуряват необходимите средства за ежедневните грижи на децата. Въпросът ми е, има ли някаква надежда, намерение, мисъл Община Стара Загора да разработи и участва в програма за изграждане на подобен център? До сега сте отчитали колко успешно участва Общината в различни програми, но има и болни деца, които не са по-различни от другите. Бихте ли помислили и за тях? Благодаря. И аз ви благодаря за въпроса. През тази година наспечелихме един проект, който в момента продължаваме да изпълняваме. Той е по програма Социално включване за изграждане на общностен център. Той е на територията на бившето първо кметство. И в момента ремонта на сградата е готов, а през април месец предстои да бъдат пуснати конкурсите за назначаване на хора, които да работят в този общностен център, който ще се занимава точно с деца, които имат специфични потребности. Те ще могат, освен тези деца,
вътре ще има и родители, които ще могат да работят с тях и разбира се, те ще бъдат в интегрирана среда, като 30% от децата ще бъдат със специфични потребности, за да може те да общуват с своите връстници и да се получава по този начин по-добра интеграция. Но срока за този проект за старта може би след около 6 месеца. Към май-юни до година ще започне работа център. Ще функционира нещо като, имате предвид нещо като дневен център. Имам предвид целодневно и целогодишно. Да, общностен център е който... За да може да по този начин ние все пак трябва да работим. Около 1 милион струваше ремонта на сградата, а за услуги са предвидени около 600 хиляди лева. Господин Христов, аз имам нещо като дом пчелица. Не. Това е проектът, той се изпълнява от Министерство на социалната политика с помощта на общините за партньорство. И по-различно е, защото тук и родителите са пряко ангажирани с това да помагат на децата. Един въпрос към господин Христов специално. Едва ли е държавна тайна и сигурно няма ви разстрелят, ако така не осветите, нали, с познание. Никой не знае какво е точно възнаграждението на общинския съветник. С бонусите, нали. Като започнем от 300 лева, нали, и стигнем до 3000 лева, всичко върви, нали, в пространството. Какво в края на краищата взима един общински съветник, господин Христов? Деда беше така, както го казахте. Всъщност беше намалено преди една година възнаграждението на всички общински съветници в България. Преди това беше 60% от средното възнаграждение за съответната община. В момента е 30% за съответната община. Или нашите общински съветници получават около 140 лева. За целия труд, да. Виждам, че се изумявате, но е това. И няма допълнителни бонуси, няма допълнителни възнаграждения. Единствено до сега, и то е изключително рядко, някои от общинските съветници предоставят пътни листи за посещение на селата, които имаме в общината. До този момент няма общински съветник, който е получил повече от 260-270 лева. Но това са единични случаи. Масовата практика е около 140 лева. Това е звучи на полза роду. Тогава веднага ще се зададат въпроса гражданите за какво тези хора толкова се натискат да бъдат общински съветници и да работят. Не е ли предпоставката това ниско заплащане към някакви... А той е закон, бе, не чули? Той е закон. Да, по принцип така е, но всеки ще зададе въпроса на такава заплата, какво става всъщност? Не мисля, че заплатата е единственото нещо, което привлича общинските съветници. Едва ли те са си мислили като първо нещо, аз отивам там заради възнагражденията. Вие какво на всички не е ясно. Ето, дайте сега. Вие като решихте да станете общински съветник, какво решихте? Защо? Ами признавам, че аз тогава дори не знаех колко получава един общински съветник. Мислили сте 3-4 хиляди лева? Обаче, не. Определено не. Обаче мислех за това какво можем да направим заедно с Живко Тодоров за Стара Загора. Това беше и уверявам по-голямата част от хората дори не са знаели с какви възнаграждения ще бъдат в общинството. Нали ви ясно, господа, че след тези думи, подозренията, че тази вечер, нали, ние сме ме поканили, както се изрази един, аз мога си го разреша да кажа в ефир, както се изрази един общественик, да ви улижаме задниците, съвсем нещата, нали, вече ще отидат. Така че, нали, кажете... Всъщност, ако е имало някакви други мисли, това, което се прави в града в момента, както от екипа на господин Тодоров, така и от общинския съвет, нямаше да бъде такова. Добре, микрофона къде е? В мен. Да, заповядайте, господин Терзиев. Добър вечер. Аз имам няколко въпроса. Първият ми е свързан с гората, което е сигурно западно от квартал Тричура Север или както е в общинския план Сърнина гора парк. Кой точно отговаря за този парк в общината и бихте ли се съгласили да участва в едно предаване във връзка с опожаряването и всичта в тая местност, нали? И другия следващ проистичащия въпрос е защо една част от тая гора е отредена за застрояване. Втория ми въпрос е свързан с аязмото. Не смятате ли, че преди да
решите точно за какво ще се ползва този ресторант, който придобихте обратно. Трябва да бъде изготвен един генерален план на цялото Язмо, защото аз си мисля, че когато има такъв план, самия ресторант ще се намери от само себе си, както се казва, точно за какво да бъде предназначението. И последният ми въпрос е свързан с градинките в Стара Загора. Не мислите ли, че трябва да имат, нали, всяка една от тях планове, какви да бъдат функциите им, какво да бъде разположено в тях, каква растителност да има, какво озеленяване и така нататък. Благодаря. Аз благодаря за трите въпроса. На първия, който е свързан с гората над квартал Тришура Север. На практика там от години има постоянни набези на живущите роми в близост до квартал Тричичура Север и, за съжаление, все още не сме се справили с този проблем, който, между другото, е не само проблем на община Стара Загора, но и на околните до нас общини. Ние се опитахме да потърсим и опит как се справят другите колеги, но, честно казано, все още не е намерен добрия опит за това. Наехме фирма, която да охранява част от териториите, които са общински, за да може да предотвратим поголовното изсичане на гората, особено за Язмото, защото вече бяха започнали да навлизат и там. Но това, което ние направихме още първата година, беше да сключим договор с Държавно горско стопанство и те поеха ангажимента да стопанисват, да опазват, да извличат дървесина от там, която е засеч и това, което обаче трябва да се опази, да се охранява. За съжаление, до момента не мисля, че са спазили ангажиментите си по този договор. И ние сме имали многократно разговори с тях, помолихме ги за по-сериозно присъствие, но това, което ни обясняват, е, че нямат необходимия ресурс. Единственият начин е общината да започне сама да ръководи опазването на тези територии, да назначи пазачи, охранители, които да са денонощно там, защото не виждам друг начин, по който можем да се справим. Дори и видеокамерите не мисля, че ще ни помогнат в този конкретен случай, а трябва жива охрана с автомобили. Трябва да се направят... Да, трябва да се направят просеки, което пък означава, че тази охрана трябва да бъде и въоръжена, защото там многократно се стига и до сблъсъци, което означава, че общината трябва да се лицензира охранителна фирма, която да охрана тези територии или пък да увеличи щата на охраната, която в момента се ползва. Реално, тъй като стана доста голям дебат по отношение на тази фирма, която е в момента охранява, аз съм сигурен, че няма как на 100% всички случаи да бъдат предотвратени. Защото територията е прекалено голяма, за да може 4 или дори 8 човека да я покрият цялата. Винаги има откъде да се влезе, намират варианти, а и пожар може да бъде предизвикан много лесно, дори при наличието на охрана. И 16 човека да са господин кмет, като скочат 200 срещу тях, трябва да ви кажа, че... Така е, но това, което смятам, че ние трябва да направим, е да бъдем категорични по отношение на събарянето на незаконните къщи. Защото от тези незаконни къщи идват съпътстващи проблеми, които ние трябва да решаваме. Едното е свързано и с другото. Защото нямат електричество, те съответно се отопляват с дърва, нямат възможност да си ги закупят, тъй като на пазара те имат определена цена. И единственият вариант за тези хора е да отидат и да изсекат гората, защото когато им стане студено, те са изправени пред тази алтернатива. Или да отидат да посегнат върху общинското или държавно имущество, или да стоят на студен. А разрушавайки тези къщи, просто много голяма част от тези хора трябва да се върнат по родните си места, които са Нова Загора или Сливен най-често. Просто от, може би, 10-15 години има нашествие от ромско население от Нова Загора и от Сливен. Това е истината. Те не са регистрирани никъде. Нямат електричество, нямат вода или пък са се вързали незаконно. Да, и трябва да предприемем тези мерки, защото се вижда, че законодателството няма да реши този проблем. По отношение на Язмото,
За ресторанта сте прав, че трябва да се изработи план, защото към момента такъв няма. Той трябва да бъде приет от Общинския съвет, но паралелно с това трябва да вървят и обсъжданията, какво да се прави с ресторанта, защото в противен случай заданието и проектанта може да сбърка и да направи нещо, което не е правилно за Язмото. Затова едното не пречи на другото. Сега да вървят тези обсъждания. По отношение на парковете, аз мисля, че Стара Загора като цяло се нуждае от повече паркова среда. Защото реално имаме 3-4 парка, които са по-добре организирани, по-добре направени, планирани. И останалите тревни площи въобще и зеленината не е толкова добре поддържана. И няма места, на които един човек може да се разходи сред природата, да има съответните атракции и така да има и площ, за да може да се разгърне някаква по-мащабна дейност. Аз виждам като такова място и Общинския съвет и съм сигурен много граждани, бивши артилерийски казарми, които са в Стара Загора, които са около 90 декара. Там може да се превърне един прекрасен парк, който да е с велоалеи, с алеи за пешеходци, с фонтани, с атракции, с игрища за спорт дори, с сцени на открито. Може да се направи и лятно кино там, защото Стара Загора отдавна няма лятно кино. Има различни възможности, но този терен би могъл да помогне да Стара Загора да придобие наистина да има паркова среда, хубава, добре организирана. Имате идея да бъде спортна зала? Не, спортната зала може да бъде само една част от тези 90 декара. Но там е огромен терен, който може да се използва предимно за парк. Господин Тодоров подаде ръка за една моя любима напоследък тема, именно точно за този парк. Защото в западната част на града ние нямаме такава голяма зелена площ, нямаме парк. Ако ние всички с вас тук, ако целият ни град си протегнем ръка и помолиме Министерството на отбраната действително да погледне с друго око на нас и това нещо да го направим по-бързо, всички ще спечелят. Защото гражданите как може да зависи? В смисъл да се правят подписки? Не мисля, че по някакъв начин трябва да правим подписки. Просто ето, ние заявяваме сега с вас, едва ли някой ще има против, че ние искаме този терен. Той е подготвен. Не съставяме за тази идея. Да. Както гражданите, така и Документите, устройствените планове, всичко това, което трябваше да бъде подготвено, то беше подготвено, съгласувано е и се намира, или би трябвало да се намира в деловодството на Министерски съвет. Опасявам се, отнася, че там е доста апетитен имот и то доста време, доста съгласно, хора се интересуват от там. Съгласно общия устройствен план, да. Всъщност всички документи, има решение на Общинския съвет, с което искаме да придобием този имот като общински и той да бъде отреден за парк и за част от южната част да бъде за спортни дейности. Т.е. за спортна зала и за спортно открито. Това е изпратено в Министерство на отбраната. За съжаление, трите правителства, които тази година бяха, нито едно от тях до момента не е приключило процедурата. Имахме обещания от правителството на ГЕРБ, служебното правителство и от сегашното включително, но още не е финализирана процедурата и се надяваме това да стане скоро. Добър вечер. Във връзка с предния въпрос за Язмото, имаме едно питание. Разбрахме, че 5 декара над стадион Берое е върнато на частни собственици. При нас притесняваме се, че да не стане абсолютно същия проблем като в Бедечка. Да не му се промени пупа. Да бъде застроено. Да бъде застроено. Благодаря ви за въпроса. Всъщност за втори път собствениците на този имот искат да се приеме ПУП от Общинския съвет. Първия път беше отхвърлен, още през миналата година. Сега е втория път. Ние като администрация няма как да не го внесем. Защото когато те имат проекти, той отговаря на закона, т.е. спазили са отстояние, ние сме длъжни да го внесем, иначе могат да ни осъдят за бездействие. Идеята е Общинския съвет да го отхвърли, за да може по този начин да приключим отново тези намерения. Аз го казвам открито каква е позицията на общината.
Там е абсурд да се даде разрешение въобще и да се строи нещо. Това се пада точно над последното игрище, което сега се стопанисва и от Берое. И ще бъде просто предателство за града там да се направи нещо. Проблема с Бедечка е такъв, че там нямаше връщане назад, защото беше приет общия устройствен план и беше дадено разрешение още през 2007 година да се изработи нов ПУП за застрояване. И след като вече са дадени тези решения, там са започнали различни инвестиционни намерения, които са стартирали. И в началото на тази година, когато исках да променим общия устройствен план, всъщност и много юристи ни посъветваха, че е добре да внимаваме с това, защото в противен случай всички, които са си направили проекти там за застрояване, могат да предявят претенции към общината и в един момент да я осъдят за много пари. Тоест, те ще си останат собственици, както има и собственици в парк Бедечка, но няма да им бъде разрешено да застрояват Да, няма да имат ПУП. На последното си заседание общинските съветници не приеха и не разрешиха изработването на такъв подробен устройствен план. Колега, добър вечер, от мен Стефан Георгиев се казвам. Имам един въпрос, свързан с временни търговски обекти, лавки, под този бранд, които стоят. Лично мен ме преснява огромния брой и местата, на които се разполагат. Значи, по моя информация, сме на трето място в България след Варна и Пловдив по брой такива обекти. За мен тези обекти до някъде са удобни, може би за някои хора, но са вредни за бизнеса, за малкия и среден бизнес. В смисъл, семейни магазини с един или двама наети работници плащат високи наеми, изпълняват страшно много изисквания към ХЕИ, към всякакви други проверяващи ги организации. А в тези обекти се продават голям брой артикули, дублиращи тези магазини с високи наеми. Не ми харесва също и начина, по който се поставят. Има поставени в градинки пред блокови. Това е пред на руски един такъв обект е сложен в градинката пред поликлиниката. Просто в самата трева. Пред прозорците на поликлиниката, на други места. Аз съм подготвил няколко въпроса, за да не бъда толкова обстоятелствен да отнемам времето и на останалите участници, ако има някои въпроси. Ако искате, ще ви ги предам след предаването, да ги прочетете и се надявам да получим някакви отговори. Господа, нали нямате против, имат някои писмени въпроси, за да не такова да ви ги дам чрез предаването, да се надяваме, че ще ни върнете. Благодаря за въпроса. Ще разделя временните обекти в Стара Загора на няколко вида, защото не всички могат да сложат под общ знаменател. Има такива, които те са над 20 квадрата, които в момента ЗУТа въобще не ги позволява. Това са обекти, които са в годините слагани на много места в града, и с решение на предишния общински съвет, договорите им са удължени за още 3 години. Тези временни обекти плащат на една доста по-ниска цена, отколкото останат. Тук такъв е случай с пицерията, която е отсреща тук срещу офиса на телевизията. Като това са обекти от по дори 300-400 квадрата има такива, които всъщност плащат на по-ниска цена. Ако тези обекти се вземе решение от Общинския съвет да бъдат премахнати, които са стотици, между другото, над 300 обекта има такива, ще бъде много тежко за много семейства, защото те всички изкарват оттам своята прехрана. Но въпреки това, ако се вземе такова решение, то ще бъде изпълнено, защото ние нямаме друг изход. Понякога се налага да се балансира много добре политиката на общината в определена посока. Естетика или да изберем, или пък да дадем възможност на хората да осъществяват някакъв бизнес. Може би трябва да се търси равновесието в всичко това, защото пък в тази криза, ако оставим много хора на улицата без тази прехрана и заплатите, които имат, това също няма да е честно към тях. Останалите временни обекти са под 20 квадрата, такива, които са на месечен разрешителен режим, и които могат да бъдат премахнати, и те се поставят по една доста висока цена. Например, в центъра е 50 лева на квадрат, струва разполагането на временен обект. Т.е. една машина за сладолед, например, е
50 лева. Да, точно в тая връзка имаме още един въпрос. Тези обекти, по моя информация, се водят около, мисля, че ако не се лъжа, 4 квадратни метра. А, това е основата. За конкретни обекти? Да, за лавките става въпрос. Значи, тези, по моя информация, се водят 4 квадрата. Те имат едни отваряеми витрини, сигурно сте ги виждали, всички са ги виждали по улиците на града и в другите градове вече, които, отваряйки се, те са във въздуха, вземат площ не по-малко от 12 квадратни метра. Това създава едно условие, ако аз реша да сложа някакъв такъв обект, на принципа къщичката на баба Яга, 50 квадратни сантиметра постамент, да пращам 50 квадратни сантиметра на общината и във въздуха да ми стои целия останалата част от обекта, заемайки много по-голямо пространство, това, което реално аз заплащам. Да. Разбрах за кои обекти става въпрос конкретно. Ще ви кажа, 2006 година, ако не се лъжа, има решение на Общинския съвет, с което се дават тези места на фирмата, която тогава може би е била дори и държавна. Тя е била дружество към Булгартабак. Да. Дава се разрешение да бъдат поставени спирки и отделно павилиони в града, които са определен брой. Мисля, че бяха над 50. След като се дава това разрешение, ангажимента, който поема самата фирма, е да прехвърли на общината детска градина Слънце. Като в договора е написано, че прехвърлянето на детската градина ще се осъществи и договора влиза в сила тогава, когато бъде разположен и последния обект. Това го прави вечен. Да. Той е договор, защото може да е след 100 години да се постави. И когато влязохме първата година и се поинтересувахме по какъв начин, защото там не се плаща и наем. То е, нали, разбирате? Да, бартер. Бартер за детската градина. И видяхме тази клауза в договора и те имаха може би около 20 обекта, които не са поставени. И общината ни им е издала разрешителни за поставяне на тях. И тогава ние бяхме принудени, изправени пред казуса. Или даваме 20 разрешителни, за да може този договор все пак да започне да тече, защото той не, по този начин никога няма да изтече. Значи са работили незаконно тогава. Те са, на практика е законно, но с бездействието на общината, която е създала условия договора да не стартира, защото тогава не са били издадени разрешенията. И за това ние издадохме. И много хора се помислиха, че се поставят нови обекти. На ние реално дадохме разрешителни по стария договор, за да може той в крайна сметка да стартира и, като и да изтече неговия срок в един момент. Защото иначе това ще бъде вече. Но той е неизгоден тогава за общината. Неизгоден е. Според мен има и създаден вече прецедент, не знам дали сте информиран, в Кърджали Общинския съвет оспорва този договор. Имат същия такъв направен договор, спорва го по няколко точки, по антимонополния закон и по много други неща. Казаха, че ще го вкарват, докато го разтрогнат. Има ли някакви такива намерения, ако наистина има заинтересовани хора в града, които смятат, че тези обекти не трябва да са толкова много и не трябва да са разположени по този начин? Или са неравностойни като търговски обекти? Винаги има вариант да се тръгне към това. Въпросът е какви ще бъдат последствията. Последствията конкретно за община Стара Загора ще бъдат отнемането на детската градина, както и имаше и други клаузи от договора, които в момента не мога да ги цитирам, защото не помня всички договори на изуст, но при всички положения ще има последствия за общината. Защото е взето с решение на Общинския съвет 2006 година, то е влязло в сила, не е атакувано и това води все пак до правни последици. Добре, тук е... Да, но това няма да пречи после да не заведат дела и да... Всъщност трябва да се промени закона за задълженията и договорите, за да се търси. Самият договор е неизгорен за общината, е изключен във вреда на общината. Самите лавки обвързани ли са с спирки? Защото повечето лавки не са на спирки. Да, но... Имат ангажимент да изградят, да обновят всъщност, така е по договор. Мисля, че 50, ще ви изложат за точния брой, спирки в града, да поставят с така нова естетика. А по отношение на обектите не се казва нищо. Казва, че трябва да бъдат 4 квадрата и оттам нататък... А плащат ли наем за тези обекти, за тези павилиони? За павилионите, тези, които са поставени по този договор, не се плаща. Защото на практика това е бартерна сделка. Обърнете внимание, ние получаваме детската градина. Значи това е направено във вреда на община Стара Загора. Не, така получаваме детска градина. Получаваме сградата на детската градина.
Това е неравностоен бартер. Тя детската градина половината не се използва. Тя половината не се използва. С удоволствие бих ви отговорил, ако имах отговор на този въпрос. Но това е станало 2006 година, когато тогава Общинския съвет го е приел и тогава го е гласувал. Тогава юристите са обслужвали едни интереси, сега трябва да защитават интересите на... Но вие разбирате ли, че тези бутки ги слагат пред вратите на магазините, които продават такова? Що се отнася до разполагането, там... Това хора, които продават вестници. Имаме информация, че има няколко анекса направени до сега. На ден от вестниците, те сложиха бутката залепена до... Имаме информация, че има анекси към тези договори. Ще ви кажа няколко неща по отношение на това. По отношение на разположението, търсим варианти, така че да успеем да, дори в разговори с фирмата, те имаха места, които са така доста конфликтни и ние ги местихме първи, втори, трети път. Винаги да. Създава конфликт някъде. Що се отнася? Техните места са някъде в близост до други обекти, които в момента съществуват. И водим разговори с тях да ги преместят. Добре, то, нали имате въпроси? Те ще отговорят на въпросите. И тъй като виждам, че на много места се поставят въпроса за това какво се продава вътре. Това какво се продава вътре не е ангажимент на общината. Там има други органи, които трябва да следят и да контролират защо продават определени стоки, които не бива да бъдат продавани там. Некова предпоследен въпрос. Как ще коментирате ниското качество на строителните ремонти, особено асфалтирането по Христо Ботев? Кога се очаква маркировката по ново асфалтираните улици и възстановяването на липсващата патриарха? И какви са гаранциите на фирмите изпълнители, които извършват ремонтите? Само да обясня господин Кмет и господин Христов, понеже вие следите групите все пак, нали, да. Виждате, че изключително много коментари има, снимки на ремонти, които дупки останали не както трябва. Заради това този въпрос е доста обсъждан в групите и да. За това го искам. Да. Аз благодаря за въпроса. Навсякъде, където фирмите трябва да си поправят това, което не е направено както трябва, те ще го довършат. Тези обекти не са приети, не са разплатени, защото те са още в процес на изпълнение. Когато приключат и сме доволни от работата, едва тогава ще приемем обектите и ще бъдат заплатени. По Столетов не сме доволни на доста места от полагането на настилката. Ще се разваля, ще се прави наново. Същото е и по Христо Ботев, там където има забележки. За качеството носи отговорност фирмата и докато не ги направят в подходящия вид, няма да се приеме и няма да се разплати. Господин Тодоров, имам един личен въпрос към вас. Надявам се да ми отговорите. Всички виждаме, че вие сте един млад енергичен човек. Влагате много енергия и много средства в всичките тези ремонти. Виждаме какво сте постигнали и какво сте направили в нашия град. Откакто сте на този пост. Чухме, че сте кмет на ГЕРБ. Ние ви приемаме като кмет на Стара Загора, на гражданите на Стара Загора. Искам да попитам следното нещо. Кога или въобще оставя ли ви време за личен живот? Посещавате ли дискотеки? Ходите ли на почивка? Няма хората да почива. Няма да почива, като са пенсионира. Ще ви кажа, ще ви кажа съвсем откровенно. Разбира се, че аз също посещавам в свободното си време различни места. И в Стара Загора ми се случва и като кмет да посетя някоя дискотека. За съжаление, после не чувам добри коментари, защото всеки по един и друг начин се пускат се различни слухове, което на мен не ми харесва и затова избягвам в момента да ходя, защото когато те видят в дискотека или пък макар и да не е престъпление това, всеки човек обича да се забавлява, започват различни коментари, остава които... Остава ли време за личен живот? Остава, да. Това. Остава. Аз се страхувах да не зададете друг въпрос. и чаках и въпроса, и отговора. Никакво. С напрежение. Сега. България има нужда от такива енергични хора и очаквах въпроса, а няма ли да ви загубим един ден и да отидете на друго място? Значи, искам да отбележа, че от преди две години има материал в бизнес поща мой, след това в едно интервю пак има. Аз съм заложил 50 лева на това, че отиват министър-председател и след това европейски комисар. Ако ме прецакате, мислете. Ще ме накарам вие ги платите. Да завърши този мандат. Така.
А, господа, понеже времето изтече, директно предаване все пак, първо искам да ви благодаря. Както разбирате, ще се чуят много приказки за това, за тази среща. Все пак тя е първата по този род в града си. Искам да ви кажа мнението на нашите активни потребители в групата, че за разлика от днескашните обвинения, че давате отчети пред гражданите без да ги съобразявате с останалите политически формации, ние бихме искали по-често да получаваме от вас отчети, за да знаем къде се движим. Смисълът на демокрацията е народа да контролира тези, които ги избира. Поради тази причина изказвам ви моята благодарност, изказвам ви благодарността на колегите, изказвам благодарността със сигурност на хората във всички фейсбук групи, които са създадени в Стара Загора. Уважаеми зрители, знаете пеперливия ми език и непокизва ме по отношение на това кой какво мисли за мене. Днеска цял ден слушам, за какво е тази среща и какво ще да бъдат последствията от нея. Чухте в първата част на предаването, че призовах Недялков да ми даде 40-50 хиляди лева, след като всички мислят, че съм негова креатура. Днеска чух, че съм взел и към 50-60 хиляди лева от кмета, така че дължите ми ги, да не разочароваме хората. Обещавам ви, че другата година ние ще се опитаме отново да бъдем коректив. Не за друго, а защото 24 години те, които избираме, ни показват, че приказката за стълбата на Смирнински е истина. Ако да си направите труда да потърсите в Google, ще видите, че няма друга нация в света, в която да има подобно произведение. И край на краищата, след като днеска разбрах, че ми е лепнат прякора заралийския Сашо Диков, ще завърша с това, че е по-добре да те сравняват с Сашо Диков, отколкото с Мунчо. Пожелавам ви приятна вечер, весели празници и новата година ще ги почнем отново. Всичко добро!